Здравейте, вие сте с канала Астро и Таро с Ади, а в това видео ще разгледам седмичната прогноза за периода от 16 до 22 август, като тази прогноза ще бъде с три варианта, от които вие можете да си изберете една карта. Вариант номер 1, вариант номер 2 и вариант номер 3. Така, започвам с вариант номер 1. Седмицата 16-22, тя е свързана с емоциите. Определено е възможно да сте по-затворени, по-мълчаливи в себе си. Също така да обмисляте някакво предложение. Този рицар е медитиращ рицар. Грегори Скот така го вижда по този начин. Човек, който се усамотил, който си медитира, който се опитва да успокои емоциите си, така че и вие. Възможно е също така да получите покана за среща, някой да ви пише, да се развълнувате, но в същото време да не си показвате емоциите. Определено сте хора, които искате спокойствие, искате уединение, искате просто да разберете вашите емоции и да внесете ред във вашия емоционален хаос. Определено тук чувствата ще бъдат много силно застъпени, но някакси ще се опитате да ги подредите, да ги хармонизирате и да не показвате прекалена емоционалност и чувствителност. Но очаквайте, да, очаквайте раздвижване в интимната сфера, очаквайте покана за среща или просто някой е възможно да ви пише и това нещо страшно много да ви развълнува. Да видим още какво да очаквате през седмицата 16-22. Картите се вълнуват доста. Да видим още какво да очаквате. Както ви казах, хармонизиране на емоциите. Определено към това ще се... Това, да, точно така. Това ще бъде интересна седмица в емоционален план, защото виждаме нас силна чувствителност и ранимост, една неяснота и ще се опитате да се успокоите. Защото определено усещате периода като емоционално нестабилен. Има неща, които не са ви много ясни. Възможно е тук през самата седмица да имате много интензивни сънища, много страхове. Също така това е пълнолунна седмица. Точно ви се падна такава карта. Възможно е най-накрая да имате резултат по ваша дейност, свързана с работа, с бизнес, с някакъв проект. Много да умувате, много да оглеждате всеки един детайл и да чакате вече някакъв конкретен резултат от вашата дейност по някакъв проект или работа. Но определено седмицата ще бъде подходяща за почивка, поне емоционално да си отдъхнете и да си починете, да внесете ред във вашите емоции, които са изключително силни. Има една неяснота, чувство за изгубеност, но това по-скоро е на вътрешно ниво. Може дори да не го осъзнавате това нещо, но някак си ще имате нужда просто да си отдъхнете, да си починете, да внесете ред в вашия вътрешен хаос. Както ви казах, седмицата е малко по-сложна в личен план, но пък в работен бих казала, че е добър за глеждане във всеки един детайл, за проучване, за изследване и за чакане вече на някакви финансови дивиденти, които ще дойдат към вас от някакви проекти, върху които сте работили през седмицата. Сложна седмица в личен план, ще имате определена нужда от баланс, който трудно се постига между другото, но за някои от вас е възможно пък да им предстои почивка на морето. Да видим какво ви предстои още. Лисицата, внимавайте с хора, които ще се опитат да ви манипулират и които не са много искрени. Тук лисицата души. Тя може би е готова да атакува. Това са древни неприятности с може би близък човек, който е възможно наистина да ви създаде някакви интриги и неприятности. Това е умен човек. Това е много, много умен човек. Внимавайте за някаква измама. Също така... О, да.
тук имаме абсолютно много силни комбинации за хора, които са около вас, които ви манипулират, които не ви влияят много добре, но това са много хитри хора, много умни хора, много мъдри хора също така. Змията е мъдрост. Внимавайте в здравословен план, но като цяло също така бих ви посъветвала да внимавате кого слушате, защото не всеки е добронамерен към вас. Тук има и опит за измама, опит за манипулация. Внимавайте, имайте едно на ум. Измъквайте се, опитвайте се да се измъкнете умно и хитро от някакви заплетени ситуации. Ленорман ви съветва ви да внимавате с хора, които са около вас. Но тук има силно предупреждение за измама, изневяра и за лъжи. Така че предупредени сте. Това е за вас вариант номер едно. Така, да видим вариант номер 2. Какво ви предстои през седмицата? Интересно, защото отново имаме чаши, както при вариант номер 1, но определено тук вие нямате власт над вашите емоции. Възможно е също така да сте водени от някакви външни обстоятелства, да се чувствате като все едно нямате власт над вашите емоции, нямате силата да контролирате емоциите. Тук имаме цели 4 чаши, но тези 4 чаши в стандартното таро говорят за една емоционална неудовлетвореност. И тук феите, които са обладали този мъж, сякаш го контролират, манипулират го. Така че имайте едно на ум. Има и пеперутки тук. Така че ситуация в емоционален план ще придобие някаква промяна. Имате нужда от свобода. Имате нужда да се издигнете над своите емоции, над своите чувства. Но някакси сте водени. Не можете да сложите контрол. Не можете да някакси да управлявате емоциите. Много са силни. Виждате ли тези феи как контролират този мъж? Много интересна карта. Това ми е една от най-сложните карти, между другото, от тази колода. Да видим още какво ви предстои. На някой от вас им предстои завършване на някакъв цикъл. Тотален край, някакъв завършек и пълнота. Също така имате някакви проблеми през седмицата. Възможно да имате проблеми с съня, проблеми с главата, да имате главоболие. Тук темата за чужбина е силно застъпена. Също така е възможно някои от вас да решат, че може би искат да се върнат към някаква чужда страна, ако сте живяли преди, или да учете на екскурзия. Но наистина темата за пътуването, за бурните решения, за импулсивността е силно застъпена тук. Идва някакъв край, идва някакъв завършек. Имаме последния голям аркан. Имаме завършек на някаква ситуация, която е била свързана с внезапно взимане на решение. Имате проблеми, някои от вас имат проблеми с тинейджър, който им създава, да, някакво напрежение, или с млад човек, който е с доста буен характер, не постоянен характер, и това нещо страшно много ви тормози и ви стресира. За всеки един просто картите ще се реализират по различен начин, но тук също така хващам жени, които са в мъжка енергия, и това ви създава някакви неприятности. Да видим. Но ви предстои някакво пътуване също така, или пък някакво напрежение покрай пътуване. Да, поставяне на край, ето. Поставяне на някакъв край. За да дойде новото начало. Но тук виждам аз проблеми с дете. Проблеми с дете, но
Ако нямате деца, то през седмицата ще поставите тотален край на някакви взаимоотношения или на някаква ситуация, която трябва да бъде погребана, но вие все още си милеете за старото, какво е било, но то вече е тотално е умряло и си е отишло. В същото време има една импулсивност във вас, искате да си гоните така тези пеперутки и някакви нови неща, които да дойдат към вас. Но виждам тук и някакво проблемно дете, което е твърде непослушно, твърде проблемно. Имате нужда да от някакво ново начало в живота си, от импулс, от желание за приключения. Така че за всеки един от вас картите ще се разиграят по различен начин, но за някой от вас виждам приключване на някакъв период. Макар че вие не го искате това нещо, при други проблеми с дете, поради непослушен характер, при трети ще има край и поставяне на ново начало. Това е. Това е за вариант номер 2. И да видим вариант номер 3. Петица пентакли. Някак си ще гледате отстрани. През седмицата има някакъв проблем и някакъв блокаж. И в финансовата тема, но и в здравословен план. Тук имаме една изолация. Възможно е вие самите да се чувствате изолирани поради някакви обстоятелства, да имате проблеми с пари, с работа, с здраве, да гледате сякаш чуждото щастие, вие да не можете да участвате в него. Има някаква трудност, има някаква криза, през която преминавате през седмицата. Да видим защо. За вариант номер 3. Съдбата тук се намесва. Възможни са някакви съдебни дела, спорове, разрешаване на проблемна ситуация. О, да. Тук има доста нажежена седмица за вас. Определено смятам тук, че хващам енергия на хора, които водят съдебни дела, спорове, битки, делят. Има подялба тук на нещо, на имоти ли, на бракоразводни дела. Някаква подялба. И много жестоки скандали се усещат по тази карта. Конфликти, спорове. В същото време здраво сте се вкопчили в някаква ситуация, която е свързана с много пари. Определено тук става въпрос за водене на дела заради пари, заради някакви отношения. Също така седмицата ще ви предостави възможност да изкарвате много пари, въпреки основната ви тема, но има тук някаква манипулация в работата. Възможно е да си търсите правата, защото не ви дават, примерно, отпуска или почивка, много работите, тормозят ви, стезават ви. Има някаква нагнетена ситуация тук по дявола, много жестоки скандали, неприятности с близки хора, които ви създават, неприятности, но и тук има някаква подялба. Да видим. Лилиите излиза тук. Това е мъж. Тук в финансов план смятам, че нещата ще се наредят при вас. Тук имаме високо поставена личност. Самата карта показва и човек, който е на много висока позиция, който може да ви бъде благодетел. И някакъв късмет през седмицата ще имате. Може би някаква дребна сума с пари или някой просто да ви помогне. Лилиите са свързани и с ухажването. Може някой от вас да бъдат ухажвани, да бъдат оценени. Също така лилиите са свързани с хармонията и с красотата, но и с възрастните хора. Тук може да получите подкрепа и помощ. Някак си съдбата тук да се намеси и да ви бъде дадена подкрепа и помощ. Това е за вариант номер 3. И една обща карта. Да видим една обща карта за всички нас. Какво да очакваме през седмицата 16-22 август. Тройка чаши.
Смятам, че много от нас ще имат поводи за празнуване. Ще се съберат с приятели, близки, за да отпразнуват рожден ден, юбилей, сватби, празници. Много радостни поводи ще имаме за това да се съберем с близките хора, с приятелите, с тези, с които искаме така да отпразнуваме радостта в живота си, така че доста наздравици ще се вдигнат през седмицата. И ще се видим с хора, с приятели, с роднини, които не сме виждали от, може би, от доста време. И е вече крайно време да отпразнуваме радостта в живота си. Но много веселие, много, много събирания. Много събирания. Също така много от вас най-вероятно ще излизат някъде на ресторанти, дискотеки, клубове. Или просто с семейството ще имате някакъв много-много радостен повод за веселие. Това е моят поглед върху седмицата. Пожелавам ви тя да бъде много щастлива и много весела.